село на войсковия парад е блок номер 1, съставен от воини на природъчни униформи и награди. Блокът се ползва от началника на щабата 61-та, Саранската репресивна бригада Карло, полковник Петър Петров. Съединението е сформирано на 12 октомври 1992 година и е наследник на 28 Стрямски пехотен полк. На постата на блока на военната академия Георги Стойко Петров, ползван от началника на академията генерал-майор доктор Евгений Манев, военен летец пилот първи клас. Военната академия е създадена със закон, приет от 15-то Народно събрание на 1 март 1912 година. Начело на блока на националната гвардейска част е нейният командир полковник Крум Александров. Създадена с постановление номер 124 на Министерския съвет от 14 май 2001. Националната гвардейска част се утвърди като представително военно формирование на българската армия. Тя е четвъртият символ на държавната власт, наред националното знаме, герба и химна. Маршируват утречните офицери от Националния военен университет Васил Левски. Водач на блока е началникът на университета генерал-майор Георги Георгиев. Военният университет в България е наследник на първото военно училище, създадено след Русско-турската освободителна война през 1858 година в град Пловдив. Преминават пространство.
Новата граница на Нигерия е зададена от Светла и само на тя има по-немалка 16 телевизионна програма и екипажа да поразява живостта, огневите средства и упоритите съоръжения на противника. Монтирана на базата на лекия многоцелеви транспортен декат МТЛ-5, тя има 120 далекобойност от 5 до 58 бойна скорострелност, чести стреловки. 950 карбон. Машината има тегло 13 тона, 8 цилиндров двигател, газотурбинно пълнене и мощност 30 тона. Скорост на 61,5 км в час. Преодолява водни прегради чрез плаване. Оборудвано е със средства за полева, комуникационно и информационна система. Преминава най-новата придобивка на сухопътните войски. Бойната бронирана машина М11-17 Гвардия. Тяхното получаване е поредното наказателство за успешно изпълняването от Министерството на отбраната и Генералния щаб програма за модернизация на българската армия. Екипажът Оксейдов, Станки Посван, командир на екипажа старшия лейтенант Боян Чер. Лек автомобил с повишена проходимост, бронираният Мерцедес-Бенц СРС, защита на купето от огнестрелни оръжия и клас ФСС. Той има монтиран люк с възможност за вършене на 360 градуса и застопоряване във всяко желано положение и адаптери за настиране на 7,62 мм касетници. Водач на групата е капитан Божидар Бойков от поделение 36-990 блоки. Преминават модернизираните бронетранспортори БТР-67М1. Водач на групата е подполковник Светослав Романов, командир на Сухопътния батальон на Българските Стари. Те са оборудвани с и телевизиатели от на скоростите. Въоръжени с военните оставяне на купол. Противотанковият управляем ракетен комплекс «Конкурс» има разчет от двама души, въоръжени с управляеми дистанции. Било автоматически система за подаване на команди по провод. Подаването е сержант Сан Стефанов, командир на бойна машина в поделение 36-540 блок. Ефективна система за салпоходен ВМ-21 град е предназначена за пораждаване на купилите, разположени на голяма скорост. Водач на групата е капитан Петър Василев, командир на артилерийската батарея 24-490 Атенов. Разчет от 5, далекобойност 20 800. Способно положение 5 тони 700 кг. Скорострелно 5-6 кг. Време за довеждане на способно положение е равно 2,5 минути. Максимално разстояние на стрелба 14 км и 400. Водач на групата е капитан Рудан Кокотев, командир на батарея 24-490 Атенов. Оръдието се транспортира от тежък колесен приказ Татра 815, това е разполагано 9 000 кг и 12 цилиндров дизелов двигател с мотор 460 столски. Ракета